Сега ви срещаме пък с един друг човек, който има история, която ще ви накара да се сгледате с много голям интерес. Най-меко казано любопитна история. Млад коминочистач си търси баба под наем. Обявата е реална, истинска и предизвика наистина масов интерес към подателя. Той е доста екзотичен, има диплома за юрист, но предпочита да работи по покривите. Всъщност човека печели добре, но пък парите му потъват в дупките по селските пътища. За какво му е баба под наем? За това разказва Рада Богданова с оператора Росен Илиев. Колата е моя офис, мобилен, моята къща, всичко се случва тук. Имам задължително за 3-4 дена дрехи. Може да си позволи и най-скъпите, защото от тъмно до тъмно работи здраво. Майка ми скоро се беше ядосала един път. Вика, виж са, 15 години не работиш, нямаш жена, нямаш апартамент. Викам, ти откъде знаеш кой мен прави щастлив? Дипломата за юрист е последният му документ за платен данък обществено мнение. Знам баба, изчистих кубина и на другата година тя пак звъни. Ти подготвя сладки, бухти, намко, намщо, хиляда неща. И като почна да ми разказва истории. Такива интересни неща, които аз да ги търся в интернет не мога да ги намеря. Си казах, той да си коминочистач е най-яката работа, която мога да. А сега да изчистим комина на Баба Севда. Баба Севдо! Да! Здрасти. Здрасти, добре дошъл. Къде е сега комина? Там нагоре на високото. Заповядай. На покрива, това съм човека. Както един премиер, както един президент и аз съм един. По на Народното събрание ще му отпуша, комина на Министерски съвет. Всичко под няма невъзможни неща. В България е нужно малко инат, да не се отказваш. Защото откажеш се, със сигурност губиш. А ако не се откажеш, пробата вече е 50 на 50. Със сигурност имаш 50% повече шанс да спечелиш или да свършиш нещо, да отпушиш комина, да направиш път, да запълниш дупки. Това не са празни приказки на младеж, който витае из облаците. Делян се е посветил на каузата да възстанови връзката с нашите баби, които живеят сами отвъд кратери като тези на пътя към село Паскалевец. 2-3 километра да е, не повече. Няма да струва милиони левове. Но не минават големци оттам. Дано големите хора, които са кметове на Търново, на Павликени, да имат отношение. Делян вече е взел. Вместо поредния протест е организирал празник за доброто по пътищата на България. Платил го е от джоба си. Имаше много хора. Само хората, от които зависи поправката на пътя, не са откликнали на поканата на Делян. С новата си инициатива да си търси баба под наем, той се е заел да им покаже цената на тези смирени гласоподавателки. Бабите са работоколици, живеят за децата си, за внуците си. Те движат икономиката. Нелегални фабрики за консерви, буркани, кьополо, сият арпаджик, лук. Солетата може да се намери приятелка, знаеш. Свърши работа, какво дължа? Това дължиш нищо да ми услуга за услуга, бе. Баба под наем, бе. Нещо топла храна, бе. Винаги на драго сърце. Вземате ли го? Споразумение. Да, ще го взема. Аз имам внучка. Той вече е избрал да бъде добър внук на всички баби. Заповядай. Благодаря ти. Че аз на теб не съм ти чистил комин. Ще дойде да го чистиш някой. Заповядай. Благодаря ти, благодаря ти. Да ти ли играят моята момченца? На баба момчета. 74, 75, 76, 77, 78, 79. Нали има едно поверие, че като пипнеш коминочистача на късмет, ти стъпи във всичките дупки, да се надяваме, че... Аз направо мога да седна в дупката. И ще му излезе късмета на пътя. Освен така... Рада Богданова. Да,